Изминаха интересни четвъртфинали за купата на България с така интересни мачове. Особено двата мача на така наречените грандове, Левски и ЦСКА София. Но най-интересното е, че полуфиналисти са, бих казал, най-популярните клубове в България в момента. Двата софийски и двата пловдивски. Ще направя един кратък обзор, един кратък нарез на това, което се случи в четвъртфиналите. Васко, бих искал да те опитам, логично ли е това, което стана? И в огромна част от мачовете, то е ясно, не бяха много. Мисля, че логичното се случи. Според мен имаше само един непредвидим четвъртфинален сблъсък, който за мое щастие завърши с победа на Левски. В останалите двубои мисля, че по-общо взето се случи това, което се очакваше. Бих казал, то са трудна победа на ЦСКА, трудна победа на Ботев също. Да, като развой на споменатите двубои беше доста изненадващо. ЦСКА София с гол в 89-та минута се спасиха от доста неочакван развой на нещата. Тук искам да отбележа, че радващото е в случая, че все пак местен кадър тук от региона от Бургас донесе победата на червените. Да, абсолютно. Защото когато беше привлечен зимата, имаше така доста насмешливи коментари. Едва ли не е нужен този трансфер. Оказа се, че в момента Ахмедов е по-полезен от Алисол, примерно. Еми, ако хванем само този четвърт финал за пример. Като и друг мач не е играл. Категорично. Може би е хубаво да отбележим, че така за по-широката футболна общественост го откри настоящия национален селекционер на малките ни лъвчета Ангел Стойков. След това Малино Рачев му подаде ръка, повярва в него, беше неизменен титуляр в Поморие. След това също Малино Рачев го взе в Дунав, където пък разгърна своите качества, за да стигне до този трансфер. Жребия, разбира се, жребия си е винаги загадка. Според тебе, кои биха били най-интересните двойки? Най-интересните двойки е ясно кои биха били. Две дербита. Едно Пловдивско и Левски ЦСКА София. Но би струя, че е хубаво. Айде да кажеш твоето виждане пък, за да се стигне до така очакваните сблъсъци, защото мисля, че които и да се паднат, че ще са изключително интересни двубой. Да кажеш твоето виждане, как се стигна до класирането на отборите? До класирането на отборите се стигна, около ти поле взеха рутинна победа, според мен. И там беше категорично надиграване. Ботев Полев се поизмъчиха доста също Гълъбово, но и там мисля, че е съвсем логичен. Гълъбово обаче пък не е Ботев Полев първия отбор от елита, който изтурмозват. Да, само те вкъщи са доста упорито отбор, доста трудно. Което е интересно. Взеха няколко скалпа тази година за купата. И за което ми прави чест четвърт финал и то отпадане с така доста сериозно достоинство. За ЦСКА София Ботев Враца написа се много, говореше се много. Лично за мен червения отбор е в криза. И то доста тежка криза. До някъде непонятна, до някъде понятна. Доста анализи бяха направени. Този тренер трябва да бъде... Тези играчи са най-точните, които бяха селектирани. В крайна сметка победата беше взета. Доста трудно. Доста упорита игра, доста така дефанзивна, но много, много, много така добре подредена и всеотдайна от страна на Ботев Враца. И сега вече остават важните мачове, полуфиналите, които ще излъчат финалистите и, разбира се, след това носители на купата. Аз бих казал, че всеки един от четирите отбора е мотивиран значително, за да вземе купата тази година. И колкото да говорим дали има фаворити, или че според мен няма фаворити в тези полуфиналисти, не знам какво мислиш. Категорично няма фаворити. Който срещу който да се падне, категорично фаворити няма. Според мен лично всичко може да се случи, но да върна, айде, там те по-силната страна. Защо стига до тая криза на игра? Айде, защото от към резултат елиминираха Ботев Враца, но загуба от Царско село, сега темата са четвърт финалите, що стига до тази криза от към игра на ЦСКА София? Кризата на игра от към ЦСКА София бих казал цяла година. Лично за мен бяха направени грешки още преди години.
1-2. Имаше един така доста добър изграден тренер, с един доста добър тренер, отбор с един доста добър тренер. Ставен Белчев. По времето на Ставен Белчев, разбира се, бяха продадени играчи, като Каранга, като Деспотов, като Мауриде след това. Да не ги изброявам всичките. Дори и тази зима беше направен трансфер на Бикел. Не толкова важен, но все пак един стабилен играч. Лично за мен трябва да се налагат повече млади футболисти. Това се говори вече като мантра години наред, във всеки един отбор. Но не виждам защо, примерно, бяха предотстъпени млади играчи, които можеха да вършат работа, можеха да бъдат налагани с не по-малък успех, отколкото чужденци, които не дават почти нищо, а взимат в пъти повече пари. Освен това, текучество на треньори и за мен безидейност от страна на ръководството, какви са точните решения, които трябва да бъдат взети. Разбира се, отстрани изглежда много лесно да се дава, нали, да се лее къл, както се казва по народному. Но ситуацията за мен не е розова и все пак смятам, че този отбор има потенциал. При една добра сработка, при така добър подход, може да бъде равностоен на най-силните отбори, дори да ги побеждава в България, говоря. И на Лудогорец, и на Левски. Бих казал, Славия в момента е отбора, който показва най-стабилна игра, но те пък са извън играта за купата на България. Но пък има първа шестица, има плейофи, които са доста важни. Там бих казал, че ще има интересни резултати и интересни срещи. А Крушич ли е точният човек, който може да изведе отбора от игрова криза? Не знам дали той е най-точният човек, не съм аз най-точният човек, който може да каже дали Крушич е. Според мен не е Крушич човек, който е подходящ за този отбор. Трябва да е име, което е уважавано от футболните, червените футболни среди. Бих казал и въобще от футболните среди. Не искам да назовам имена, има достатъчно популярни наставници. Стега се разбира с името на Стойчо Младенов. Той винаги във всеки кризисни моменти се сперга името именно на екзекутора на Ливърпул. Но лично бих се въздържал. Стойчо Младенов е легенда. Една голяма легенда на ЦСКА. Той се ме няколко пъти е изразявал своите така желание. Но моето мнение е, че би трябвало да се даде шанс на по-млади специалисти с така техни си идеи да пробват и да се наложат и да им се даде шанс. Така мисля, специално по тази тема. Без въобще да отричам това, което е направил Стойчо и това, което може Стойчо. В крайна сметка той беше избран за тренер номер 1 Казахстан. Бе, там ако тръгнем в тази плоскост, пък резултатите в Европа са му доста... Ами, това му е хрест от света. Противоречиви, най-меко казано. Това му е хрест от света. Аз лично смятам, че Стойчо ще има още един шанс да направи нещо за ЦСКА. Той всъщност ще му е първи за ЦСКА София. За ЦСКА София, да, но червената общност нарича този отбор ЦСКА. Не мисля, че трябва да влизаме сега точно в диалог, дали това е ЦСКА или кое е ЦСКА, първото, второто, трето или десетото. Това е факт, че отбора се казва ЦСКА София с нова регистрация, но много армейци биха казали, отбора играе на армията, значи това е истинският ЦСКА. В крайна сметка има един друг ЦСКА, 1948, който чука на вратата на А-група. До година ще бъде пък безкрайно интересно. И ще е интересно червената публика, всъщност, какво точно, кой точно отбор ще предпочете. На този етап, разбира се, ЦСКА София има огромно предимство като фенска маса. Другият въпрос е, че ако беше намерен един, може би, правилният сценарий с покриването на дълговете на фалиралото дружество, какво би се случило тогава? Тогава, може би, наистина червената общност ще бъде много консолидирана и самото ръководство ще има, така бих казал, много по-голяма подкрепа и авторитет. Нещо, което за момента го няма, дори в последните срещи вече се виждат плакати, директно насочени срещу големия финансово благодетел на отбора, Гриша Ганчев. Нещо, което до сега не се е случило. За първи път беше издигнат такъв плакат срещу Гриша Ганчев. Така е, точно така, което вече означава, че търпението на феновете и въобще на цялата така аудитория червена се изчерпва. И по тази причина бих казал, че има така тектонични плочи, които се движат в ЦСКА и не се знае дали няма да избухне вулкан в скоро време. Зависи от резултатите. Ай, моето мнение за другия вълнуваш четвъртфинал Левски Лудогорец, нашите зрители ще се го видят в точно така. В частта с Нико. Точно така. Която беше изцяло отделена за Левски и за всичко случващото се около клуба. Да чуем се пак твоето мнение. Какво се случи на този матч? Как Левски се преобрази? Моето мнение за Левски София. Аз мисля, че основната причина... Само Левски. На ЦСКА има София, Левски си е Левски. Добре, Левски да си е Левски. Макар че много често чувам, че се скандира Левски София на стадион Георги Аспарухов. Да, защото е позициониран в Да не влизам в такива дребни подробности. Мисля, че големия така кос на
Левски в този матч беше публиката. И въобще тази зима, тази година, големия кост на синия отбор, на синия клуб, мога да нарека, е публиката, която откликна на призивите на ръководството, откликна на това, че отбора и клуба още е в тежък момент и даде своето голямо рамо. Но тук вече е въпроса, доколко може да се издържи и доколко е, бих казал, морала на самите футболисти. Макар че мнозина биха казали какво означава морал в съвременния футбол, те са професионалисти. И биха имали право. Добре, я чисто спортно-технически, как видя нещата, за това преобразяване от матча със Славия, само 3 дена, 4 по-късно, този двубой, който изявяха, 120 минути срещу Лудогорец. При все, че Лудогорец имаха почивка. Да, моето мнение е, че срещу Славия бяха изненадани от една така хитра, добре подредена, добре организирана, тактически много грамотна игра от страна на белия отбор, а нека да не подценява и самата Славия, която тази година е в голям подем. По принцип, отбора играе доста добре, доста раздвижено, доста модерно. Още повече на база на потенциала, който има. Адмирации за ръководството на клуба, специално на Славия, че се налагат млади футболисти, най-вече българи. А що се отнася за преобразяването? За мен преобразяването беше най-вече в така, графата мотивация. Срещу Лудогорец беше една огромна битка. Там нямаше чак толкова майсторство, разбира се, имаше и надиграване тактическо, имаше и техническо на всяко ниво, но когато мотивацията е пределна, просто вече излиза за битка и даваш всичко от себе си. Там няма толкова тактически схеми, няма толкова кой и какъв потенциал има. Както се е случило в мачовете между ЦСКА и Левски в близкото, не близкото, каквото ще всички мачове, епичните битки. Много често тогава отбора, който е бил по-назад в таблицата, който изглежда по-слаб, като аргументи, е побеждавал в дербитата. Така че, да, мнозина казват, Лудогорец е безспорно много по-скъп, много по-качествен отбор към селекция, от към футболисти, но в крайна сметка в този матч среща беше равностойна и благодарение бих казал на един великолепен Миятович, който буквално спаси, възроди, вдъхна страшно много адреналин и увереност на отбора в изключително важен момент. Защото ако Миятович не беше хванал тази доспа, вече нещата ще са различни. То беше последна секунда, няма как. Не се знаеше дали Хупчев ще бъде на поста си. Може би ще да е, но и, да не гадаем. И като казах, Хупчев ми се струва, че изключително добре тактически от първата до 120-та минута стояха Левски, което тук вече ми се струва, че някак да не го отдадем на Хупчев. Ограничиха максимално силните страни на Лудогорец. Аз не знам, защо има страшно много критици от вредиците на Левски спрямо от Петър Хупчев. Лично моето мнение е, че той е един много добър треньор, много кадърен треньор. И така обвиненията, че отбор играе дефанзивно, прибрано, за мен Хупчев играе така, колкото му позволява кадровия потенциал. Левски в момента няма изявени нападатели, няма изявени офанзивни футболисти. Наистина. Роберта Станислав Костов, който все пак е голмайстор на първа лига. Не са, примерно, може да сме с Бождар Искрен, с Наско Сираков. С Бардон и с Гонзо, примерно. Там говорим за други измерения. Еми не говорим за Левски, не говорим за други измерения. Добре, всъщност говорим и за други измерения, но все пак говорим за футболисти на Левски. Точно това ти казвам. Хупчев не разполага с такива, дори с лидери. Отбора в момента няма някакъв сериозен лидер, който да поведе в точно в тежки моменти. Но търсим лидер, трябва да го търсим защитата, което не е много препоръчително за един отбор, лидера да се намира в защитата, защото все пак трябва да стегли този отбор към сините в атака. Така е. Бих казал, че Хупчев заслужава да бъде тренер на Левски. Доказал го е. И ако се даде малко спокойствие, което в този момент, в тези времена, ще бъде трудно. Много трудно. Най-вече бъде това, че клубът е финансово нестабилен. Въпреки голямата помощ на феновете. Но за мен клубът, отбора има потенциал, има не лоши футболисти. Бих казал така, някои единици са доста прилично добри, средно европейско ниво. И при правилен подход може да си вземе своето. Какво означава това своето? То всъщност за Левски и за ЦСКА своето означава всеки мъж да се побеждава. Аз лично пожелавам на всеки един отбор в полуфиналите, в плейофите успешна и добра игра и да ни зарадват с малко надграждане от футболно естество. И пълни стадиони, които предполагат тия сблъсъци. Ами те, стадионите се напълнят точно с силна игра, с всички такива мачове, като Левски Лудогорец, като Локо Пловдив, Ботев Пловдив, повечето дербита казвам, повечето, не всички. Добре, Жоро, може би за финал, само там няма ли пък много да омръзнат тия двубоя, защото сега като се разделят на първа шестица, втора осмица. А тя е за формата, така и, не точно за формата, но
Но ето ти ги. Там в първата шестица са всичките полуфиналисти. Ще изиграят по два мача. Сега още два стават четири мача между едни и същи отбори в много къс времеви период. Ими, това отреди жребия, това показах резултатите. Няма, просто... няма ли омръзни на публиката? Омръзани, омръзани. Отборите са ги изволили тия позиции, така че... Не мисля, че ще омръзне. Не мисля, че ще омръзне. Очакваш пълни стадиони? Не, не очаквам пълни стадиони. Очаквам поне някакъв 20% приръст на публиката. И очаквам с интерес дербитата между червени и сини. И без значение на кое ниво. Дали в плейофите или в Купа България. Всъщност Купа България възможно е да се разминат. Има такава вероятност. Но според мен ще се засекат. Ако не на полуфинал, бих казал и на финал. Пророкуваш полуфинал? А, не, не съм Лески, Бала Ванга. ЦСКА София и Ботев Локомотив. Не, не пророкувам. Бих казал, че моето желание е да има финал Лески ЦСКА. Това би станало един футболен празник. Още повече, защото тогава и двата отбора, те на практика няма шансове за шампионска титла, това е химера вече. Това ще бъде така единствената възможност да изядат по някакъв начин от положение, както се казва, да вземат трофеи. Както за Левски важи от 11 години, ЦСКА са взимали там някога трофеи, но всъщност под регистрацията на ЦСКА София те трофеи не са взимали. Така че реално и двата отбора имат много належаща нужда да вземат някакъв трофей. Те всъщност в България те са два трофеите. Да се надяваме нещо, което не бих искал да го внасям като прокоба, но гледам какво се случва в Европа, дано коронавируса не подмине. Дано. Защото този кръг, аматьорските мачове не се провеждат, те се провеждат детски юношески футбол. В Италия отмениха два кръга, в Дания фанаха, има човек с коронавирус първенството и там не се знае кой ще стане. Дай Боже да не стигне до нас, защото това би имало много негативен ефект. От това е друга тема. Айде завърши с нещо положително, защото коронавируса не е особено положително. Какво да завърши? Положително? Положителното, дай Боже да дойде на 20 март. Да се надяваме отново да викнем българи юнаци, да се радваме след толкова изтерзани мачове на националния отбор. Вярно, възможностите не са много големи, но сме показали, че понякога, когато се обединим, когато бъдем юмрук, може да постигнем и чудеса. Да не се връщаме назад във времето. И малко от малко тия футболисти да осъзнаят, че носят фанелка, която са носили наистина велики техни предшественици, които са постигнали наистина големи и велики успехи. Нека поне да сложат началото на новото преобразяване, каквото и да означава това. И да благодарим на нашите зрители, че не изтърпяха. Точно така. И ще се видим следващото издание.